Здравейте на всички, които ме гледате! Аз съм Game Master BG и днес играем FIFA 13, епизод 6. Това е дербито между Барселона и Реал Мадрид. Приятно гледане! Да, почваме да играме с това. Месец силен 96, дами и господа. 93, обърках се. Много сори. Ще се върна като почне матч. Почва матча. Сега идвам да не става. Пускам някаква песен тук по телевизора. И Бензема ще смешва ли Роналдо? Не. Меси при защитата, къде да се поля? Реал Мадрид, не! Изгуби топката, Меси я възвърна, той пак я изгуби. Атака, Бензема води атаката на Реал Мадрид. Той подава на Лео Меси! Отива в наказателното поле на Реал Мадрид. И беше измешан. Модрич, топката ще подаде Бензема, не, той прави на пинчета. Модрич прави самостоятелна атака. Той подава на Лео Меси. Лео Меси тръгва сам. Няма спин. Има фаул, дами и господа. Така, той ще подаде на Лео Меси. Подай на Лео Меси, бе. Той подава... Как гол, дами и господа, на Лео Фабрегас, номер 4, вкара Гасимо гола с главичка. Само така, Фабрегас, само такива фалове, не. Само не такива фалове. Дай ми жълт картон, бе, педерас. Стане отиди си оват. Вършам си като има по-хубава. Като има положението, дами и господа, той ще вкара ли? Гол! Няма да има! Лео Меси, какво правиш? Простак да ти сара, огъза да ти сара на пикочето, педерас. И господа, няма едно чисто положение този тъп матч. Лео Меси се устрак. Но, Модрич! Браво, момчета, дайте Барселона. Кой да става за тъпката? Ди Мария ще стреля и гол! Няма да има. Връщам се второто по време. Като вкарам. Те пияници на Бенземич ще вкара ли гол? Нема! Те подава на Лео Меси. Пъща тъпката. Ди Мария, пъща тъпката. Ди Мария, ще стреля. Не, тъпка за Барселона. Той подава. Тъпенар, за какво подаваш? Не съм ти дал да паска. Живи. Синяк. Пати, сеньор. Да знаете, хора от YouTube, следващия ми клип съм от Барселона, друг път на короволето. Нямаше гол, дами и господа. Виждате, ще направя това мач и семейства в друг отбор, защото този Барселона е бати тъпото бат. Даже не ми да прави спринт дело. Пепа ще измежа ли Лео Меси? Да! Лео Меси спринт! Спринт, майка ти! Шайки, стопа, главата, ей! Така, дами господа, отново сме тука. Подчупих малко моите песни. Майко, да не ми... Топка за Барселона няма да има никога. Да, теба мача.
господа, са стигнал чисто положение за Лео Меси. И той дали ще кари гола, ще разберем. Този момент! Гол, гол! Се щупва пие спитове. Хоми търчиш, бе! Няма се почва то Лео Меси букука с капаняка. Само Кристиано Роналдо. Аре, сега да играят Леска и ЦСКА, бе. То само един отбор може да играят тези зоната. Кул е. И вие знаете кой е. В това серия само Лудогорец може да играе, както всички знаете. Те стигнаха все пак до Валенсия. Биха Лацио. Но и до година ще стигнем пак. Само дето аз не съм от Лудогорец. А познайте от кой отбор съм. Няма да се издам. Първо по време, дами и господа, свършено. Какво ми търчиш, ми се покажи, виж Роналдо как не плаче, а се радва, че е паднал, защото не го вкара Меси, а Фабрегас. Знаете ли къде е Фабрегас в кой отбор в момента? Барселона. Този клип няма да го спра, защото искам да ви покажа, че ще направя смяната. Да, даваш ми две такова, минуси. Дами и господа, сега се превестя друг отбор, ако може трябва да вид бич. Преследването да бива по 5 гола е. Не, тук нашите чорбари. О, супер къп! Ди Еспаньоле! Получава Барселона, Пидераса, Газома. Така сега ще покажа как става трансфера. Караме добър трансфер, който съм. Yes. Simulate with first of season. This might take over a minute. Спирам си пърка. Ето ме, дами и господа. В този момент ще направя трансферата си. Как ти виждате, Реал Мадрид няма кой ще ходим? Вие си изберете. Това пък тук бати отборите ще има на стопори. Искате да ходя от... Оя, какво е отбора? Искате да отиваме, както не е, малко си не отбора. Това беше от нас. С клепа на 2.13 English Fresh 2. И това беше 6-ти епизод, дами и господа. Ето вижте, 6-ти епизод. Видяхте ли 6-ти епизод? 6-ти. Да му ви харесал клипа, сигурно някъде, що е педа да бич с шагуа. Сега като сте много клипа е първа 13, както готов аз. First Force. И Game Master бе и Кирето. Ще правят още много просто ти епизод.